Добър ден! Вчера ви казах, че работим по няколко теми. И след заседанието с щаба също имам да изкоментираме няколко от тях. Но първо ми позволете да ви кажем за мерките, които сме взели за хора, в които имат реални проблеми, но министър социалният госпожа Сачева първо ще разкаже, аз ще обобщя. Добър ден, честит празник първо. Добър ден, честит празник първо на всички. Това, което разработихме като последна мярка, това е възможността да отпуснем еднократна помощ за родителите, които ползват неплатен отпуск в размер на 375 лева. Като помощта ще се отпуска, когато двамата родители или самотния родител използват неплатен отпуск от минимум 20 работни дни поради невъзможност за осигуряване на дистанционна работа, тогава, когато те не получават други социални помощи, съответно, когато родителите са изчерпили възможността за платен отпуск. Помощта ще бъде налична още от следващата седмица. Най-късно от вторник всеки, който попада в тази категория, би могъл да кандидатства, за да я получи. Отделили сме около 20 милиона лева за това. Като по доходния критерий е месечният доход на член на семейството да бъде 610 лева, колкото е размера на минималната работна заплата. Тоест, ако говорим за самотен родител, независимо дали това е майка или баща, говорим за максимален размер на дохода, който да има съответния човек, до 1220 лева. С тази мярка ние подкрепяме работещите родители, подкрепяме тези, които в момента нямат друга възможност да получат средства, поради факта, че трябва да гледат децата си. Като използвам възможността също да ви дам и последна информация по отношение на мярката 60 към 40, само към вчерашния ден. Общият брой на подадени заявления е 2016 за почти 30 000 работници и служители. Това е само за 9 дни. Мисля, че с тези числа отговаряме на редица критики за това дали мярката работи или не. 9 дни, 2000 заявления, 30 000 работници и служители. За трети пореден ден вчера имаме намаляване на броя на хората, които се регистрират като безработни. Във вчерашния ден техния брой беше 3866, като 2882 души са декларирали, че са останали без работа в следствие на коронавируса. Така че за последните три дни започнахме от на 8 5700, на 9 бяха 4670, вчера са 3866. За трети пореден ден намаляват регистрациите на безработни за сметка на увеличаващия се брой на работодатели, които избират мярката 60 към 40, вместо да освободят своите служители. Така че надявам се, че... А първата мярка е за над 55 000 души, да, обхващат. 20 милиона лева за еднократната помощ биха стигнали за почти 55 000 семейства. Така, Горанов по темата с банките. Аз също им благодаря още веднъж, че да, с няколко дни се забавиха, но както бяха поели ангажимент, тъй като имаше и много въпроси от вас, да обобщиме това, което вчера те казах. И аз се присъединявам към премиера с думи за благодарност към търговските банки и Българската народна банка, които след решението на Европейския банков орган приеха и БНБ одобри единен механизъм за разсрочване на задължения за срок до 6 месеца, който изтича до 31 декември 2020 година. Разбира се, на разсрочване подлежат тези задължения, които са редовно обслужвани или с просрочие не повече от 90 дни към 1 март 2020 година. Всеки клиент може да заяви изрично пред обслужващата банка, че желая да се възползва от предлаганите облекчения. Три стандартни механизма са разписани и одобрени от Централната банка: отсрочване на главница и лихва до 6 месеца, отсрочване на главници до 6 месеца и
още един механизъм, който е за револвиращи продукти. Разбира се, механизма е публикуван на страницата на Българската народна банка и всеки може да се запознае с него. Още един път да повторя, касае се действително за задължения, които са възникнали до 1 март и са били обслужвани редовно или с най-много 90 дни просрочие към 1 март 2020 година. Срока до края на годината, според мен, ще е достатъчен, за да може тези компании, които изпитват затруднения с обслужване на задълженията си, да преминат през пика на кризата. Още на тема, виждате всеки ден, защото, повярвайте ми, ние искаме максимално бързо да въвеждаме всяка една от мерките, но за да стигнем до тук да ви ги предложим, огромен колектив от хора работят, пресмятат, уточняват, за да може, като пуснем мярката, да работи и да се поема от администрацията по страната. Това е огромен обем от работа, която се извършва от всичките тези хора, за които също искам да им благодаря, макар че и много от тях в момента работят без заплата. Трета тема. Може би внимателно следите и вие, и в Австрия, проучването, да го наречем социологическо, на заболелите от коронавирус. Там тестваха към 1600 човека, ние 1020. Резултатите, за съжаление казвам, са под 1% и там. В най-заразения град в Германия, ако така можем да го наречем, са 15%. Всички мои колеги в изказванията си говорят за 60-70% заразяване, което се очаква. Разбира се, аз затова и щаба го свалих с мене на тази среща, защото има много непознати неща, които този коронавирус носи със себе си. Просто учените не го познават. Просто науката не може да даде точна рецепта. И ние малко в сляпо, във въздуха, действаме, нали, като по невидим противник стреляме с различни оръжия, всеки каквито има на разположение, но това са резултатите, които излизат. Тъй като вчера, знаете, с Южна Корея подписахме договор за PCR тестове и друго оборудване. И вече сме осигурили и транспорта. Не искам да ви кажам как се осигурява транспорт въздушен при това, по това време, от друг континент на континент, но в Корея започна да ги повтаря болестта. Си реч, теорията за антителата, за веднъж заболели, пак заболяват. И то никой не може да ми обясни като теория, медицинска теория, докъде и как това ще се развие. Предложението на професор Аргирова, която много уважаваме, е много добро. Ние с подобни, но ще дам думата на Тодор да го разкаже по-подробно и аз ще кажа как ще се включим. По отношение тестуването с PCR, първо всички, които работим в тези 15 лаборатории, голяма част от които бяха създадени през последните седмици, и имат капацитет за PCR диагностика, защото това е диагностиката, която в цял свят се приема за меродавна и това е диагностиката, по която се води статистиката за заболелите. Става дума за следното. Когато процента на положителните проби, които се изследват в една лаборатория, е нисък, се предприема така наречения метод на пуловете. Смисъл, ако трябва да изследваш 100 материала от болни, от които очакваш 5% да са положителни, това е става обикновено, когато изследваме персонала на всяка болница с първият случай на коронавирус,
тогава може да се направи следното, това, което експериментирахме в Националната референтна и в лабораторията на Военно-медицинска академия. Събираш 5 материала, всички по 5 материала ги събираш и следваш, когато в тези 5 материала имаш положителен материал, и следваш отделно 5, за да разбереш кой от тези 5 е болния. Един или двама най-много. Това е така наречения метод на пуловете, въведен още Първата световна война при изследването, масовото изследване на войници за някои болести. Това е, между другото, метода на пуловете, който всяко лято, спомнете ли се за лаймската болест? Изследваме кърлежи. 2000 кърлежи не изследваме, защото очакваме 10% да са заразени. Събираме ги на по 10, на по 10 и когато се появи положителен, изследваме 10-те проби. Това, между другото, го правим. Къде е проблема обаче? Проблема е в чувствителността на метода. Ако метода може да докаже много ниско микробно число на вируса, тогава може да събираш 5, даже 10 материала на едно. Обаче, ако метода не е чувствителен или материала взетия има много малко вирус, което при нас е един от проблемите, защото ние целиме всеки материал да го взимаме в началото на заболяването на лекара, сестрата или санитара, то е в много малко количество, тогава не може да събираш 10 материала, защото вероятността да откриеш положителен е малък. Тогава трябва да са 3 или 5. Така или иначе, момент. Опитвали сме го, работиме го и знаем това, за какво става. Така или иначе, това е едно предложение, което ние приемаме, възлагаме го, ползваме го. Това съм разпоредил на щаба, на лабораториите, тъй като и частните лаборатории пращат взетите тестове в държавната лаборатория. За потвърждаване. Така че ние и сега имаме добра комуникация. Добро е предложението и бизнеса да се включи, който иска в него. И това, което сме разпоредили, това ще ни изпести много от тестовете. Не, дори пак казвам, вчера сме поръчали 30 000 PCR-а, сме платили по-точно на Южна Корея, защото казват, че там са едни от най-добрите, и 600 000 PCR-а от Европейската комисия. Кръстосвайки методите и на пуловете, и съответно на индивидуалните тествания, мисля, че с такива количества ще понесеме първата вълна за масови тестове, но виждате и в Германия и Австрия казват, че не е дошъл момент. От резултатите, които получават. Сиреч, до този момент всичко, което сме направили, го правят и от другите държави. Паралелно с това, от вчера работиме, може би след няколко дена, ще ви представим и как ще възобновиме, си изградиме производство на тестове. Няма да станат за 10 или 20 дена, но за 2-3 месеца на времето България е имала подобни възможности, вярно във военната област, във Варшавския договор, но аз съм убеден, че самия коронавирус има няколко вида. Разновидности, мутации, това няма да ни се размине. Това вече, щом ни е навлезло в организмите на света, говоря това как и по какъв начин ще се преобразува в последствие, виждате, че няма доктор в света, който да го каже. И затова ние, както започнахме да си произвеждаме облекла, шлемове, очила, маски, така ще си почнем да си произвеждаме, така че при следваща криза някой друг колега да не изпадне в това положение, да всеки ден да телефонира, да търси, се превърне в брокер. Към момента ние имаме вече един резерв от 10-15 хиляди PCR-а и повече, така че има с какво да се работи, именно чрез и тези, това предложеното от професор Аргирова, тестуване с пуловете, така че да разпространиме максимум тестовете и да ни стигнат и да сме в нормите на това, което правят и другите държави по света. Това, което ме притеснява, това, което много ни притеснява,
за радост, ниската заболяемост, ниската смъртност в сравнение с другите страни, адски успокоява хората. Усещането ми е, че си мислиме, че това ще свърши. Усещането ни е, че едва ли не е шега. Огромната част от българите, и да не кажа, че доверието в нас ги е накарало само, но гледат и какво става по другите страни. Цял свят гледат и разбират, че трябва да се спази единственото доказано към този момент правилно действие, това е дистанцията. И сутринта гледах по някои от вашите телевизии за колегите в Австрия. Те само в бъдеще време говорят. Нали, много е важно. Те са предприели два варианта има в криза, наговорене от такива като мен. Себастиан Курц излиза и казва в бъдеще време, но малко по-обозримо. След две, след три, след четири седмици, до средата на май. Нали, дава един хоризонт. Това успокоява до някъде, защото, нали, както тези, които сме били войници, знаят как броиш дните до уволнението. Нали, колкото по-намаляват, някакси по-лесно по-ти става хубаво. Психически го приемаш. Ако нямаш определена дата, тогава бяха задръжки, се казваха, и тогава цялата войска спихва, защото не знае колко ще ни държат още, колко ще е задръжката. А те ни държаха нарочно по няколко месеца повече, за да прибереме без пари. Тогава без пари всичко се правеше. Селската продукция, селскостопанската, бригадите и така нататък. Може и правилно да е било. Не ми е това мисълта в момента. Но едно нещо категорично се подчертава. Дистанцията остава. Мерките за излизане са все по-строги. И задължителното носене на маски. Аз мисля, че вече ние и това и поех ангажимент да разпоредя на министъра на здравеопазването пред щаба, трябва да задължиме който излиза навън или на обществено място без маска да не се движи. Ако няма маска, може да сложи шал. Надали няма човек, който или жена или мъж да няма шал. Щом се налага да излезе, си сложи някакъв вид предпазен шал. Ако, повтарям, при тези милиони маски, които се произведоха, някой каже, че няма. И отделно сме поръчали 1 милион маски. Още. Плюс и в комисията толкова. Плюс и фабриките произвеждат непрекъснато. Плюс всеки може и да си ушия, ако иска. Плюс в края на краищата може да си сложи един шал през носа, ако толкова пък няма. Така че ние насмогнем или на маски, финансовия министър има готовност да платиме за тези, които нямат никакви възможности и да раздадем и безплатно. И мисля, че и от дарителите вече много даряват маски. Така че, виждате, всяка мярка обсъждаме с вас и с тези, които гледат или слушат, защото най-трудното ни предстои. Под 1% се движиме в момента. В тъгата си мога да кажа, че добрата новина в тъгата, повтаряме, че тези починали, Бог да ги прости, хора са се с много тежки заболявания. Но ние имаме много такива хора в страната. Рисковата група е много голяма. И ако я изпуснеме, да влезат всичките в болницата в кратък период от време, тогава ще понесеме катастрофална щета. Това да направим. Организирате се, свържете се и с частните лаборатории, с частно практикуващите. Работете в екип. Нито се инатете, нито напротив. Това е едно добро предложение. Част от бизнеса си го плаща. Ние за държавните служители и тези пулове, които могат да се направят. Така че да вървим и в тази посока. Призовавам
призовавам най-отговорно. И аз самия ще 12 часа на Великден ще излеза в двора и ще викам, ама колкото имам глас, Христос воскресе, да го направим всеки от тераса, от двор, от къщи, пред иконата, където намери за добре. Не може владиката да каже, затваряй църквата, разбирам ги, защото значи, че трябва да си фърли килимявката. Това е Сема Мутавчиски да каже, не ходете в болници, а се лекувайте при шамани. Но ние, като вярващи хора, разбираме, че ако оставиме само тези, които не могат действително от физическото усещане да са църква, да отидат, всички останали може да изкажем радостта си от възкресението и от домовете си. И затова, моля ви, който не умира да отиде в църква, да го направи и съм убеден, че Господ ще ни чуе и ще ни разбере за това, че сме действали умно. Всички възможни мерки сме взели, да не се раздават върбин. Сутринта на Младен Маринов ми е докладвал, че действат и в тази посока. Всички владици работят с областните ръководства на МВР, за да се създаде ред. Определен брой хора, които биха могли да спазват дистанцията задължително с маски, да отидат до църквата. Всичко останало далече преди подстъпите на манастирите да бъде спирано и да не се допусне струпване. Длъжни сме да го направим. Вие виждате, в другите страни затвориха църквите. Ние заедно с синода решихме действително на дисциплината, самосъзнанието и вярата да заложим. Всички възможни механизми, които сме пресмятали математически, показват, че в следващите две седмици ще ни е много трудно. Ако имате въпроси някакви... Мария Ванкова, BTV. Имам два уточняващи въпроса. Първо да кажете кога да очакваме правителството да излезе с това решение за задължително носене на маски на публични места, за какъв период от време ще важи и да очакваме ли санкции, ако някой не го спазва. Вторият ми въпрос е към министър Сачева по повод мярката, която обяви за подкрепа. Казахте това еднократна... Маски и шалове казаха. За да няма оправдание, ми ето нямам, примерно, макар че ето ние виждате, грижиме се за всеки един човек да го бъдем материално подпомогнато и с пари, ако няма да дариме и дарителите, които дават да даряват и маски, ако няма веригите също да се подключат, така че в крайен случай слагаш един шал и излизаш до магазина. Министър Сачева, бихте ли уточнили мярката, която обявихте, еднократна помощ, казахте, че ще бъде? Имате предвид едно единствено плащане или две такива, какъвто е периода на обявеното извънредно положение? Само това уточнение да направим. Еднократна помощ означава едно плащане в размер на 375 лева. И третият ми въпрос е свързан с заявката, която чухме вчера отново за кандидатстване за чакалнята за еврозоната. Имаме ли изобщо някакви шансове при положение, че прогнозата за дефицита ни е около 4% на Световната банка и то за данни към 20 март? Няма ли да се окаже, че няма да изпълняваме един от критериите, защо изобщо тръгваме отново натам? Те дефицитите в другите държави са не по-малки вече. И единството на Европейския съюз и това, което много пъти сме говорили за солидарност, го изисква. Водили сме разговори, те не обичат да се коментират финансистите подобни теми, но никога не бих си позволил да кажа, че работиме толкова активно, ако нямам достатъчно уверения. Нека до тук да спреме. За нас е изключително важна тази мярка, за да можем да гарантираме, не знаейки колко ще продължи тази криза. Какво ще се случва с публичните ни финанси. За сега от мазнинката, защото знаете, хазната беше пълна, растежа беше много по-голям,
от другите страни в Европейския съюз. Безработицата ни беше най-ниската в историята на България. И това изведнъж се случи на света, коронавирус. Така че Европа прекрасно знае колко дисциплинирани, колко подредени сме, с най-нисък външен дълг. Така че доверието, което сме си изградили много години наред, се надявам да ни помогне и сега. Николай Минков, посетител нас на Българската национална телевизия. Господин премьер, не отговорихте от кога ще въведете задължително носенето на маски. По мярката 60... И сега ще говоря с Ананиев, да го пуснем от до вечера, от полунощ, утре за Цветница, тези, които така или иначе ще тръгнат да излизат, да го направим като задължителна мярка. И в цял свят го въведоха. Мисля, че ние една седмица дадохме като гратисен период, да го наречем, но мисля, че всеки от вас е убеден, че маска или шал би свършила работа. Благодаря. За мярката 60 на 40 въпроси много на зрителите. По какъв начин ще контролирате бизнеса, че той спазва задължението си да осигури 40% от възнагражденията? Какъв е механизма, че бизнеса няма да легне само на държавната помощ 60%? Благодаря. Контролните механизми ще се изпълняват от НОИ и от НАП, така че всеки, който от страна на работодателите реши, че може да пренебрегне условието, по което е получил тези 60%, ще трябва да ги върне, ако не изплати останалите 40%. А предполагам, че и самите служители и работници също ще ни сигнализират, така че ще правим и целеви проверки. И тук много е важно, аз не случайно започнах и с изказването и на канцлера на Германия и с канцлера на Австрия. Нашата икономика е така свързана с тяхната, че без да заработят техните заводи, нашите съпътстващи производства в сферата, особено на автомобилния бранш, на машиностроенето, няма никакъв шанс да заработи. Така че глобално трябва да се реши въпроса с коронавируса. А за мен е от практиката знам, че в момента, в който имаме лекарство, което лекува коронавируса, света ще тръгне напред веднага. Един въпрос към министър Горанов, който проистича от питането за еврозоната. Означава ли това, че в момента в ситуацията на коронавирус има смекчаване на критериите за членство в Валутния съюз и респективно в чакалната? Благодаря. Ние продължаваме по предварително одобрения план между България и държавите членки на ЕРМ, Европейската централна банка и Европейската комисия. На 12 юли 2018 година заявихме, че искаме едновременно да се присъединим към да установим близко сътрудничество по отношение на банковия надзор с Европейската централна банка и едновременно да кандидатстваме и да влезем в ЕРМ. Този план се изпълнява. Остава само една стъпка, за да бъде изпълнен напълно. Следващите седмици ще работим интензивно за изпълнение и на последния елемент от този план. Имаме уверението, че ангажиментите от наша страна и от страна на нашите партньори са непроменени и ако си свършим работата в указания график, ще успеем да се присъединим едновременно към Банковия съюз и към ЕРМ. Тоест, новото в анонса на министър-председателя е, че съсредоточаваме всичките си усилия на отделните институции, за да можем да изпълним и последната мярка, която се изисква от наша страна, за да получим положително решение на Европейската централна банка, политическа подкрепа от останалите държави и положителна оценка от Европейската комисия. Водихме разговори, на които присъствах и с Централната банка, и с Европейската комисия, и те препотвърдиха ангажиментите, които са поети в лятото на 2018 година. Никакво смекчаване на критериите няма. Никакво, за да ви отговоря на въпроса, точно обратно. И ако си спомняте преди няколко месеца в Брюксел с вице-президента на комисията и отговарящ по темата Валдис, направихме публично
изявление и аз му казах, че единственото, което ни спира, по-точно ни кара да забавиме темпа, е да обясниме на българите по-добре защо е толкова важно. И именно кризата показва защо е толкова важно. Защото който е в банковия съюз, който е в чакалнята или в еврозоната, може да ползва трилиони, това са хиляди милиарди евро за възстановяване. Който не е, се оправя сам. Държавите, които не са в борд, дето се вика, имат и варианта да работят с местната валута. На жаргон казано, имат печатници. Ние сме в борд и това не можем да правим. Затова единственият правилен ход за гарантиране излизането на държавата от кризата, когато това се наложи, е този. Казахте последната стъпка, господин Горанов, това означава ситуацията с българските търговски банки, тяхната капитализация. Това ли имате предвид? След AQR-и стрес тестовете, две от търговските банки беше препоръчено от Европейската централна банка да формират допълнителни капиталови буфери. Една от банките изпълни вече този план, за друга от банките остава, е изпълнена 70%, остава още малко, за да се довърши до 100%, с което и последните коментари на Европейската централна банка ще отпаднат и вероятно след изпълнението на 100% и на този план за допълнителни капиталови буфери, те ще дадат положително становище за установяване на тясно сътрудничество по отношение на банковия съюз, което пък е условието, за да можем едновременно да се присъединим към банковия съюз и ERM. С риск да бъда нахален, колеги, ако позволите, последен въпрос, зрител на Българската национална телевизия, въпрос към госпожа Сачева. Как ще подпомогнете многодетните семейства, които са в ситуация двама родители, излезли в неплатен отпуск, но има повече от едно и две деца? Благодаря. Мярката, която току-що обявихме, е една от мерките, с които те ще бъдат подпомогнати. След като семейството е многодетно, вероятно получава и семейни помощи за деца. Така че това също продължава да бъде валидна мярка. Просто тук са важни критерии. Аз съм готов и дори повече да се помогне. Го пресметнете, но да са работили, децата да са учили или да са били на детска градина. Така че, имайки ги тези критерии, и повече дадете на многодетните семейства, не е грешно, за да могат хората по-спокойно да чакат тези няколко седмици, които мисля, че в света ще дадат посоки. Прощавайте, само едно уточнение за еврозоната, за да приключим. Няма да говорим повече по финанси, защото това е тема, която много е чувствителна от нашите банкови партньори в Европа. Към този момент това е максимум, което можем да кажем. Само уточнете поне каква ще ни е ползата, ако все пак влезем в чакалнята, в контекста на тези трилиони, за които казахте, защото едно е да сме в чакалнята, друго е да сме в самата еврозона. В случая едно и също. Ще можем да ползваме европейската помощ. Споменахте слапови плащания вчера. Просто това исках да уточним. Нека да изчакаме две седмици. И тогава пак ще имате въпроси. Разговарял съм лично и с Кристин Лагард, и с нейните заместници, и с Европейската комисия. Просто всяка дума ни я следят. Помолили са, както винаги в банковите среди, се говори за тишина. Нали не мислите, че ако нямаме шанс, ще излезе да го говоря това? Ако не са ми дали достатъчно шанс, че ще се случи. Много по-уклончив ще бъда. Но това е изключително важно. И много от финансистите и икономистите говорят за европейската помощ. Откъде ще вземе пари от фонда? Да, но там лихвите са различни от парите, които са на Европейската централна банка. И ако позволите още нещо само за банките да попитаме, очаквате ли опашки пред банките и това важи ли за кредитните карти, което обяснихте? Какво дали очакваме? Опашки заради банковата ваканция.
Решението и методологията са много ясни. Голяма част от тях не изискват директно посещение на банкови клонове и офиси. Важно уточнение е това, че тези кредити трябва да са били редовни или максимум с 90 дни до 90 дни просрочие към 1 март. Тоест, тук говорим за проблемни кредити, които стават проблемни именно поради проявлението на пандемията. Тоест, тези, които са били с нередовни кредити преди кризата, няма да могат да бъдат обхванати от механизма, който е разписан и одобрен от Централната банка. Не виждам причина за бързане и посещение на големи групи кредитополучатели в търговските банки. Те имат достатъчно електронни платформи и са познати на своите кредитори, т.е. на търговските банки, така че мисля, че този процес ще тече гладко. Самия факт, че за първия месец от кризата подобно струпване на клиенти не се наложи, не виждам причина сега, след като вече е ясен механизмът, по който може да се действа, да се налага подобно интензивно движение на кредитополучатели към търговските банки. А и това е една от ползата на госпожата от БТВ да отговоря, че от една страна общия банков надзор гарантира действително максимална прозрачност на работа на българските банки и второ гарантира, че не може да фалира банка по този начин, по който бяхме свидетели с КТБ или тези 15-16 банки, които фалираха по времето на Гечев. Не мога да се допусне някой да ни завлече надолу, вече не само от нашето правителство, а и от целият този надзор. Това също са ползи и за бизнеса. Да не говориме намаляване лихви по кредитите, да намаляваме много неща, които сме ги говорили. Дай Боже да стане, ще положим и полагаме всички усилия в момента. Само ползи има. Обсъждате ли този срок до края на декември да бъде удължен, ако все пак икономически не се възстановяваме с темповете, с които очакваме? Имам предвид мерките на търговските банки за срока до декември. Решението от вчера. Ако наивно е да си мислите, че нещо решено вчера, ще се пререши днес. Срокът не е малък, защото на практика говорим за почти 3-3 месечия. 6-месечният срок, който е предвиден в мярката, не е измислен в България. Той е приет от Европейския банков орган след обсъждане с всички надзори на държавите членки на Европейския съюз. Така, много се удължихме вече. Само още един въпрос. Появи се в медиите една снимка на вице-премиера Каракачанов, че беше във вашата телевизия и го обясни. Какво да кажа аз? Какъв е въпрос? Бихте ли обяснили дали сте разговаряли с него? Това така ли? Не съм разговарял. Той много добре обясни при Жени Марчева точно какво е правил там. Господин премиер, добро утро от вестник Марица. Един въпрос. Ако разрешите. Винаги без Марица не мога да минеме, знаеш. Благодаря за което. БНТ, колегите съобщиха, че тече акции в три софийски махали, квартали да ги нарека. Да разбираме ли, че еднократна акция или ще продължи през тези рискови две седмици, както ги нарекохте вие и както прогнозират учените? Тече полицейска акция в три софийски квартала? Не, акции в... Думата акция в тези моменти изобщо не трябва да се използва. Правилните думички, според мен, разбира се, са умоляваме гражданите. Да, издали сме заповед, има наказания, има глоби, но истината е, че само едновременно, самодисциплинирано, не е толкова. И на мене, като си сложа маска и хода цял ден с нея по където и да съм бил, пречи ми, но това е и дисциплина, трябва да го показваме. Колегата Каракачанов, седнал след интервю с вашата телевизия там. Може и да не е преценил изобщо, че интервю е давал за вас. И седнали на пейката за една минута. Да го глобят, надали, той така или иначе няма заплата, да го глобят. Агенция
пик, каква ще е помощта към едноличните търговци, които няма други служители, освен на управителя, тъй като те са голям брой в страната? Едноличните търговци, имам предвид. Благодаря. Ако едноличният търговец работи по трудово правоотношение при търговеца и отговаря на изискванията на постановление 55, то е допустим. Не знам каква хипотеза точно разглеждате, но за самоосигуряващите се лица това, което остава валидно, е безлихвените кредити от Българската банка за развитие, които са с доста... 5 години. Доста изгодни условия. 5 години да ги изплаща. Без лихва. Все пак това са инструменти. Само да ви попитам отново, тъй като не чух, банковата ваканция важи ли за кредитните карти или само за ипотечните и потребителските кредити? И ако може, господин Борисов, да отговорите на въпроса на колегата, ще има ли санкции, ако не се носят маски или шалове? Значи, бързам да ви кажа, че банкова ваканция няма. Ваканцията е само ученическа. По отношение на методиката, която се прие от Българската народна банка, съгласувано с търговските банки, тя предвижда възможност по искане на съответния кредитополучател да се разсрочат лихви и главници или само главници за срок до 6 месеца, който не може да изтича след 31 декември 2020 година. Самия характер на кредитните карти или на този тип кредитиране, вероятно би могъл да се включи в... Тръгвайте вие вече, няма да има към... Вероятно би могъл да се включи в обхвата на подобни решения на търговските банки, но ако искате, прочетете решението на Българската народна банка, там всичко е казано. В закона ясно е описано, след като се издаде и официална заповед, който не аз спазва, какво следва като глоби. Намалихме ги драстично, именно за да е самодисциплина, да е с молба. Но този, който поставя под риск останалите, които спазват, разбира се, не можем. Това е като шофирането, движението по пътищата. Има правила, по които се движиме, който застрашава. Други по-строги мерки предвиждате ли? Наистина, всичко зависи, госпожо. Аз затова започвам с думите, умолявам, нека заедно и всичко останало, не за друго. Защото по-строгите мерки означава буквално да пресираш с полицията хората по улиците, което в много държави вие го наблюдавате. Дори някъде има хумористични такива. Четете, аз съм убеден, че вие не остава информация в света, която да не прочетете по темата. И те мерките са от до. Ужасяващи в някои държави, където има режим. Това, което може да ни спаси от подобно тежко затягане на мерките, е всеки един да знае, че ако му се налага да излезе, да излезе, да си напазарува до лекарствата, до банката. А много сектори работят. Примерно строителството да чукне на дърво, работи на пълни обороти. И ние там, където може да се спазват мерки за... И вече виждате, в условията на една година няма бум там на заболяване или каквото и да било. А това са огромни сектори. Хората там хранат семейства. Нали? Това са обороти, които върват. Навсякъде, където може да се работи, да осигуриме да се работи. Селското стопанство, да мога да се засади, да мога да напръска тези сега пролетните мелиорации, които се правят. Сезонните работници, това, което взехме решение, по какъв ред, с дисциплина, да могат да преминават от едно от друго место, да отиват, да съдат, да оберат домати, краставици, раса, да отиде на пазарите, да могат да ги продадат. Вчера една госпожа, аз я разбирам, казва ми, трябваше да влезе от тази страна на пазара, а те ме накараха влезе от горната страна на пазара. Значи, това се случи на света. Ако беше само на България, и дойди.
Но по-ли е добре да е затворен пазар? Не. Да, причиняваме трудности, причиняваме проблеми, но го правиме за здравето на хората. Продължиме ли да се движиме с този нисък темп на заболяване, дай Боже, на смъртност, която е от и без това много тежко болни хора, е шанс. И държавата, народа, хората в момента го правят, за което голямо благодаря, и да устискаме още, да не станем, имаме хубава българска поговорка, нали, власите на край Дунава се давят. Да стискаме, да стискаме, да стискаме, да пазиме, и накрая точно да стане да ни е яд и да погинат хора. Не, повярвайте ми, не ми е лесно да го кажа. Стойте си вкъщи. И пак благодаря на всички медии, защото изписвате където и да погледна. Стойте си, останете си, бъдете си. Огромна помощ е това. Господин Борисов и Вумира Пехливанова, Нова телевизия. Можете ли да уточните с каква цел по-конкретно са поставени тези КПП-та около ромските махали и имате ли данни за много пребиваващи там незаконно? Нямаме такива данни, но и там се въвежда ред. И там извършваме огромна. Аз бих започнал обратно и въпроса, и отговор. Социалните служби в момента извършват огромна работа и в ромските общности. Топла храна, кухни, за да може всеки един да сме гарантирали човек, че има храна. Има лекарства, има необходимото. Да, има много хора, които и там са на свободни професии, да ги наречем, в смисъл не се дори водеха по регистрите. Ние, ако си спомняте, преди 2 години започнахме задължително да караме всички деца да са в училище. Над 40 000 деца и в много от тези махали бяха вкарани да учат. И сега това е в тяхна полза, защото ще могат да ползват мярката, която е ходило на училище. Ако не е ходило, няма да ползва. И това сме го разяснявали много пъти, колко е важно за образованието, за тези деца, след това обществото да може да се възползва от тяхната квалификация. Без да са учили, това няма как да се случи. Така че не се настройвайте едни срещу други. Аз много пъти съм казал, ако не са нашите братия роми, кой ще чисти градовете? И огромната част в фирмите за сметопочистване са оттам. Ще внесеме, както Австрия, от чужбина такива. Или думата акции, репресии, тормоз, в момента не вършат никаква работа. Трябва с метода на убеждението, с метода на социалните грижи, които в тези... как да ги кажа? Това е една от грешката на социализма едно време. Защото е било по-лесно, вкари ги в гета буквално и ги дръж затворени, милицията ги контролира. И затова в градовете ни са се обособили такива ромски махали или ромски, както не знам как се казва на социален език. И на практика по 40, 50, 20, 10 хиляди души са сложени на едно место извън градовете и сега това ни е проблем действително. Според вас обаче в тези ромски квартали спазват ли се препоръките за социална изолация? Мен по-мен притеснява, че в София не се спазва. Където е най-голямото огнище и живеят 2 милиона души. Много е лесно да се прехвърлим и да бъдем лоши, свирепи към тези общности. Модерно е дори. Някакси се чувстваме много силни да накараме някой да се чувства зле. Напротив, аз съм обиколил сигурно огромната част от заводите, предприятията, фабриките и в консервната промишленост, хранителна вкусовата. Огромна част от ромите работят и са много добри работници. И както един мой приятел ром вика, се ни обявявате за крадци, ама ром министър не е имало до сега.
Така че мога да отговорим и на тези въпроси. Знам, че не е модерно, знам, че не е хубаво, знам, че не ми носи полза, но тези хора и работят много. Да, има, както и сред българите, както и сред... Има всякакви зранца. Полагаме грижи, пръскаме, чистиме, подпомагаме, за да може и те, както и ние, и те огромната част от сезонните работници са от тях. Огромната част. Те също носят приход или към брутния вътрешен продукт. Не са само на социалните системи, ако някой така го представя. Нека да се обичаме и да сме хора тук още няколко седмици, дай Боже, да се измъкнем. После може си се мразиме. Това е в нашия манталитет. Банки казват, мразим да умрем, ама умрем да мразим. И това е във всички нас. Нека сега това да бъде. Какво ми показваш? Не мога да видя. В Израел за празниците са въвели пълно затваряне. Те ще си го прочитат. Пишат, че в Израел за празниците са въвели пълно затваряне. Никой да не излиза на повече от 100 метра от дома. Никой да не излиза на повече от 100 метра от дома. Аз мисля, че това българите можем да го направим без заповед. Можем да го направим и да покажем, че не командно-административният подход, кръгом, ходом, марш, падни, легни, това са казани, нали? Които сме били в казармите, знаем какво значат, а да се опитаме с... Нали, винаги казваме, съединението прави силата. Нали, винаги казваме, ние сме много умни, патриоти сме. Това е момента да го покажеме като един. Мога и аз да издам такава заповед чрез Анания. Защо да не опитаме българите да покажеме? Не е така, защото вижте, всяко нещо, което издаде един премиер или президент, зависимост от това какво е управлението, всички го прочитат. Цял свят го прочита. И едните, които са за строги мерки, казват, виж какво става в Израел. Другите обаче, които гледаха доскоро, до при няколко седмици Великобритания или други държави, викат, ама видяхте ли какво стана пък там? Светът е вече толкова глобален благодарение на вас, че всичко се знае. Огромен риск поехме с свещениците и с синода. И това е един действително и тест и за вярата, и за дисциплината, и за самочувствието ни, и за претенциите ни, колко здрава и организирана нация сме. Това е тест за нас. И аз съм убеден, че ще го издържиме положително. Иначе става лесно. Възлагаш на министъра здравеопазването, той издава заповед, затваряме църкви. Министър на вътрешните работи изпълнява. Но аз съм убеден, че с самодисциплина, с разбиране, с всеки един да даде пример, Господ ще ни чуе и от къщи, като разбереме, че е възкръснал 12. Сигурен съм. Иван Лазаров, БГНС. Споменахте, господин Борисов, няколко европейски държави. Според вас, вашето мнение, задава ли се някаква вълна от евроскептицизъм, защото много хора обвиняват Европейския съюз и неговите институции, че сякаш не са успяли да реагират достатъчно единно срещу заплахата от коронавируса? Имаше такива, има такива приказки, но вижте, няма по-добро място от Европейския съюз. Няма по-добра организация от Европейския съюз. Няма по-демократична организация от Европейския съюз. Нейните принципи на Европейския съюз. Затова и няма и смъртно наказание в Европейския съюз. Примерно в Америка, в Щати има. Защото Европейският съюз е създаден на базата на свободните хора, на демокрацията, на правата и свободите. И когато такава голяма свобода е дадена, командно-административният подход много трудно сработва. Това не е от други държави, да не дадем пример, защото и те са ни приятели и партньори, издава президента заповед и се изпълнява до последния. Няма въобще шум. Няма
И да има, той не се чува. А то със сигурност има шум. Но не се чува, няма откъде се чуе. Европейският съюз е друго нещо. Всеки има мнение. 27 премиери, президенти, канцлери. Всеки има свой парламент, всеки има своя опозиция, всеки има своите вътрешни проблеми. И всеки един гледа да се съобрази с това, което се случва. Да го пречупи. При нас Европейската комисия е създадена да работи в условията на координация в нормални условия. Изведнъж тя трябваше да мине и да работи като НАТО, като щаб. И може би тук трябваше да се помисли в тази посока, защото виждате, военизираните организации по-добре се справят в такива моменти. По-бавно тръгна. Ние, знаете ли колко разговори през годините, може да видите през съветите, които са минали много преди мене, разбира се, дали да имаме общо европейско здравеопазване? Ако имахме общо европейско здравеопазване, щяхме се справим много по-бързо. Само, че държавите членки не се съгласиха. Говорили сме за обща европейска отбрана. Ама само сме говорили вече ПЕСКО 3 години или колко го мъкнеме. И още нищо не е направено. Ама това не е, защото Европейската комисия е лоша, а защото държавите членки всяка една се води от своите вътрешни проблеми, защото има, както президент Радев казва, едни са производители, други са купувачи. И тук веднага по общата европейска отбрана възникват конфликти. И затова тя не върви. Европейската комисия и Урсула в тази ситуация, фон дер Лайен и колегите, правят максимум. Правят максимума, но те още веднъж са доказателство, че когато оставиш икономики, цели, индустрии, цели, заради печалбата да отидат в други континенти и не се подсигуриш за подобни ситуации, мисля, че като урок, като поука, ще бъде изваден и повече няма така да ни изненадат. Така че, да, критики, естествено, кой не обича да критикува? Факт е, нали, че и аз понасям критики заради тестовете. Аз преди месец и нещо съм поръчал 1 000 000 тест през комисията и разчитаме на тях. 600 000 PCR-а чакам да дойдат. 30 000 вчера от Корея. Един въпрос и към министър Сачева. Ние колкото повече стоиме, на вас ви пишете и вие повече въпроси ни задавате. Като интервю си го изкарваме. Не, ние си водим някак записки просто на телефона от това, което кажете, министър. Към мен има ли други въпроси, че имам и за утре да ви подготвяме мярките, деца ви? На редакционната поща на Нова телевизия получаваме постоянно запитвания от притеснени родители, които се чудят какво ще стане, ако са заразени с коронавирус и трябва да влязат в болница, кой ще поеме грижата за децата им с оглед на това, че те също са били контактни. Обмисляли ли сте такъв сценарий досега? Обмисляме различни сценарии в тази връзка. На първо място, разбира се, грижите за децата ще бъдат поверени на близки и роднини. Така че това е първата хипотеза. Ако имаме най-тежката възможна хипотеза, вероятно ще потърсим механизъм с социалните услуги, с центровете за настаняване от семеен тип, но предполагаме, че няма да има такива случаи, така че подготвили сме се за подобен сценарий, но пак казвам, за да няма притеснения и за да няма допълнителни вълнения, на първо място винаги ще бъдат търсени близки роднини, където децата могат да бъдат настанени. Министър Сачева, вашата препоръка към българите, които смятат да пътуват в чужбина за сезонна работа, препоръката на правителството каква е? Препоръката е на първо място да мислят за здравето си, собственото си и на своите близки. И разбира се, след като отидат в чужбина и се завърнат от сезонната работа, те ще бъдат подложени на съответната карантина и трябва да предвидят и този период, който всъщност те ще бъдат на практика без възможност да работят. Така че ако отидат да работят сезонна работа, ако имат възможност, могат да останат в държавата, в която са отишли, ако се завърнат обратно в България, те ще бъдат подложени на съответните мерки, както и всички останали.
тъй като те трябва да спазват заповедта по отношение на карантина и по отношение на това да не предизвикват проблеми за други български граждани. Това са условията в момента. Благодаря ви и приятен ден на всички.